Как си? Много съм добре. Как се чувстваш? Много добре. Много сте хора? Да, много се радвам. За много, много хубаво, такава, много добра инициатива и страшно ми допада идеята, че най-накрая такова това съсловие, музикалното лека по лека започва да се обединява, независимо кой с кой работи и какъв жанър се занимава. Много кеф. Това е яко. Си всъщност първата лекция. Да. Теб трябва си. Да. И курсовите от тях, от мен всъщност, те не са започнали и обучението всъщност. От утре път. Да, от утре път. Аз съм въобще, това е. Аз съм на добър път. Браво. На какво ги, какво им показваш? Тях? Ами, философия. На философия. На миксинг и надявам се наистина да се научат и поне това, което извлекат да е полезно, чисто като подход на работа, повече отколкото технически някакви неща, защото това е скучно. Колко често ще преподаваш? Ти имаш ли време въобще? Как се нави? Ами, лесно. Много лесно и бързо. Време ще намеря за такива неща, време ще намеря твърдо. Защото знам аз какво ми е, като ми преподават. Смия пътуваш много. И като ми преподават, ми е такова. Така че ще намеря време за това. За момента, май сега е само това, но с идея да е на всеки месец веднъж. И евентуално да има, може би след 3 месеца, когато извършам техната курса им, който е 3-месечен, да се направи някакъв такъв миксинг въркшоп, който директно да се отвори сесия и на място да се смесва, да не е просто приказваме се тук и показваме песни. А ти скоро ще пътуваш ли някъде на обучение? Ние знаем, че ти пътуваш. До година надявам се. До година надявам се и чакам някой продуцент да искам да отида на продуцент сега. Да не е на микс инженер, но не продуцент. Няма ли да ни доведеш при нас? Зули. На гости така за по биричка може да дойдат, ама да... Но са заети. Но всички ми звучи много такова интересно. А, България. Ходят на ляно дясно, но... Кой да доведем? Кажи, кой ще го доведем? Дай ще го доведем заедно. Да, нямам нищо напротив, само да се поразвие малко инициативата на Sound Ninja и що пък не. Задължително. Те хора са супер отзивчиви и са готови да споделят и да учат. Добре, знаем, че времето ти е много малко тук, така че няма да те притесняваме повече. На добър час. Мерси. И до скоро. Чао.